началото на 2018 година. Българите в Албания, макар и непризнати като национално малцинство, са групирани главно в следните райони: Голо Бърдо Дебърско, главно българо-мохамедани; Преспа, около голямото Преспанско езеро; Корчанско и Костурско, главно християни; и в областта Гора, на границата с Косово и Македония, българо-мохамедани. Иван от Сдружение Асен Златаров бе впечатлен от документалния филм на БНТ, разказващ за българското малцинство в Албания и по-специално за българите, живеещи в селата в местността Гора, намираща се на границата на Албания с Косово и Македония. Нито един албански официален документ не посочва къде живее нашата общност и за нашите сънародници става все по-трудно да доказват своя произход на база акта си за раждане. Българите се нуждаят от подкрепа, най-вече подкрепа за българските училища. Ние имаме няколко хиляди души българи от Албания, които са завършили в България своето висше образование. Тези хора могат да бъдат мост на сътрудничество. Тоест има много варианти, но някой трябва да координира тази дейност, за да може България да защити своите сънародници. Иван запозна останалите членове на сдружението и всички бяха заинтересовани от представената информация. Никой не бе и подозирал, че в сравнително далечно и трудно достъпно местоположение, след толкова много години и преминали исторически и политически събития, има кътче, което е запазило толкова българщина. Всичко това се е било случило на практика без никаква подкрепа от България и въпреки асимилационните процеси, стартирали от 14 век и продължаващи до сега. Хората, живеещи там, бяха запазили българското, въпреки и напук на всичко. Вероятно ви е известен факта, че от 12 октомври 2017 година в Конституцията на Република Албания е вписано и българското малцинство. Бе взето решение да се стартира инициатива за подпомагане на 3 от училищата в областта с обзавеждане на компютърни кабинети, като се започне с едно училище, като пилотно, за да се провери работеща ли е инициативата и след това да се продължи с останалите. Съвсем целенасочено, благотворителната акция бе фокусирана в сферата на образованието и обърната към децата. Започна бавно и мъчително събиране на финансови средства за осъществяване на инициативата. Използваха се всички познати и непознати методи. Първоначално се събираха средства на всяка среща. Събирането вървеше бавно поради слабото посещение на събранията и последвалата COVID-пандемия. Средства се събираха и от лични дарения на членовете. При съвместни инициативи с други сдружения се разясняваше каузата и всички гости с готовност подпомагаха. Вероятно бе грешка, че на този етап инициативата не беше достатъчно публична. През 2021 година част от членовете на сдружението Асен Златаров се отделиха в отделно сдружение Захари Стоянов. Без това да има съществено значение за инициативата, двете сдружения продължиха дейностите по общата цел. През този период не се губеше време, а членовете се занимаваха с съпътстващи организационни дейности. Иван влезе във връзка с Министерството на външните работи и респективно с посланника и секретаря на посолството на Република България в Република Албания. След като пандемията от COVID приключи, посещаемостта на събитията се увеличи, съответно се подобри и събираемостта на средствата. Към сдружението се присъедини Майк от Южна Африка. Разбирайки за подготвеното дарение, предложи и организира няколко инициативи в помощ на идеята. Благотворителни търгове, томбола, свързана с Световното първенство по футбол в Катар. Вероятно сте забелязали отварянето на пликовете с билети на събитието Игнажден в клуб 2008. Благотворителен покер турнир. В турнира се включиха и членове на сдружение Заря. Освен с участието си в турнира, те ни предоставиха и допълнително дарение. Условията на турнира бяха 50% от постъпленията да бъдат разпределени за награден фонд, а другата половина за учебните зали в Албания. Напълно в духа на благотворителността, спечелилият турнира дари и наградата си. Покер турнирът беше последният етап на събирането на средства за обзавеждането на компютърния кабинет в първото училище. В края на март имаше достатъчна сума пари за една компютърна зала, както и останали допълнителни средства за стартиране на втора.
Компютрите бяха инсталирани и предадени на представител на Министерството на външните работи, за да пътуват безпроблемно, като дипломатическа поща. Този факт още веднъж показва добрата съвместна работа на Сдружението с институциите, за което сме много благодарни. Взе се решение, че подходящият момент за доставка на компютрите вероятно е началото на учебната година, 15 септември. Междувременно бе установена връзка с дружество Наша гора и неговия представител Хисни Ходжа, преподавател по физика в Софийско училище. Това дружество със собствени средства спомага в последните години за поддържане на българщината в селата с българско самосъзнание. Тъй като 15 септември се оказа политически неудобен ден за доставка на техниката, взехме решение да го направим на 22 септември. Доставката бе осъществена от 3 члена на сдружението – Иван, Росен и Борис. Те пътуваха по маршрут София-Скопие-Тирана. Минаването през Тирана бе наложително, поради това, че посланникът на България в Албания Ивайло Киров искаше лично да се запознае с тях. Сутринта на 22 септември посетиха българското посолство за среща. Посланника и заместникът му Асен Панчев им разясниха накратко в дружеска беседа къде отиват и какво да очакват. Отбелязаха, че каквото и да им разказват, без да видят нещата на живо, няма да разберат нищо за бита на тези хора. Споделиха, че ако отидат сами, вероятно никой няма да ги посрещне, защото не ги познават. Потеглиха към село Запад с 2 коли. Колата на посолството, в която бяха натоварени компютрите, шофирана от заместник-посланника Асен Панчев, и техният автомобил. След трудното измъкване от града се движеха по перфектна магистрала, посока северния град Кукъс. Малко след града се отклониха от пътя и продължиха по път с скално-каменна настилка. Поради качеството на пътя и голямата денивелация, последните 8 км от пътя им отнеха час и 30 минути. Селата в този планински регион изглеждат по-скоро като махали и са доста рядко застроени. По пътя, по който доста трудно и бавно се предвижваха, преминаваха и други автомобили. Всички хора, които срещнаха, им отправяха дружески поздрав. Изкачваха се, докато достигнаха над нивото на облаците. След трудното изкачване достигнаха до село Запад. Малко преди селото вече ги очакваше представител на дружеството Наша гора, който е учил в България и е завършил УНСС. Предложи им да продължат пеш, защото накрая пътя бе доста проблемен. Вървейки през облаците или мъглата, пред тях се откри сградата на училището на село Запад. Сградата бе двуетажна, видимо скоро построена и бяла. Определено най-голямата сграда в селото и околността. Отпред имаше множество деца. На стълбите на училището ги очакваха директора и целия учителски персонал. Вероятно се досещате, че посрещането бе доста радушно. Въпреки предупреждението, че жените в селото ще останат скрити за тях, всички учителки бяха на линия. Въведоха ги в учителската стая, обширно помещение с голяма заседателна маса. Почерпиха ги с кафе, турско и безалкохолни напитки. Това е много добри от българската страна за проекти за не само за училище, но за повече за училище, че имаме повече от сайт. Има 135 деца. Edhe shkolla e mesme e bashkuar në klasa e parë deri në klasën e 12. Значи това училище е гимназия от първи клас до 12. Ju i kuptoni edhe vështirësitë e nxënësve të cilët udhtojnë në këtë infrastrukturë, largësia e shtëpive, domethënë në shkollën. И вие се разбирате колко са далече децата, които Освен училищния състав, в стаята бе и представителя на общината, отговарящ за образованието, общински съветник, служител в общината, отговарящ за предстоящото преброяване на населението, както и представител на сдружението Наша гора. Директорът представи училището и учителския състав. Разказа им, че в училището учат деца от 1 до 12 клас от цялата област. Учениците в това училище са над 135. В областта има още 4 училища, които са до 8 клас, всяко от които с над 100 деца. Имат училищен автобус,
който превозва децата от най-отдалечените села и махали. Българското посолство и вашата общност се стремим да работим заедно и да допринасяме най-вече за развитието на децата, които са нашите бъдещи. Ние за това съществуваме, да командуваме, че бъдем децата мира, проведем и да преговорим на процес. И за това приветстваме всяка доброволческа инициатива, всяко дарение. Сме много благодарни, аз също, на тях, че имаме възможността да направим нещо много хубаво за училището. Членовете на сдружението ни бяха уведомени, че от този ден стартира преброяването на населението в Република Албания и че с тяхното идване, без да са знаели предварително, са оцелили най-подходящия момент. Виждайки реална помощ за училището от България, има голяма вероятност местните жители да декларират българския си произход. Представиха се и те, като дружество с идеална цел Захари Стоянов, за да не внасят излишно напрежение. Обясниха, че това не е еднократно дарение, а имат сериозни намерения да снабдят с компютри и другите училища в областта, както и да помагат с каквото могат. Ние сме едно дружество с идеална цел, което се казва Захари Стоянов. Наистина за вас разбрахме от документалния филм на Българската национална телевизия. Първият камар беше на памятни филми на България и прегоре на тогава. Решихме, че имаме сили да направим нещо, за да помогнем основно за образованието. За нас образованието е единственото нещо, което може да подобри, най-важното нещо, което може да подобри живота ни. И това е причината да дойдем тук на това чудесно място. История се набори най-ветрин като Надяваме се да поддържаме връзка. Идеята ни е не просто да имате едни компютри. Кем е идеята да тяра, но къщата, че идеята е да кем компютър, да организираме и онлайн курсове. Също искам да благодаря на СЕН и цялото посолство. Без тях нищо нямаше да може да свършим. Нямаше да сме тук най-вероятно. И съм сигурен, че нямаше да ни посрещнете по този начин. Директорът сподели, че големия проблем за училището в момента са учители по български език, които да започнат да преподават български в извънкласните форми, за да продължи да се запазва българската традиция. Заместник-посланникът и представителят на Министерството на образованието на Албания споделиха, че работят заедно в тази посока, като изпращат ученици и преподаватели в България, за да учат и след това да преподават български. В текущата година се обучават в България 5 човека, като амбицията за следващата година е да станат 12. Някои от присъстващите в учителската стая бяха и следващите участници в това обучение. Домакините попитаха дали ще е проблем един от дарените компютри да бъде за директора. До момента той е нямал компютър. Един за регионалния представител на образователното министерство, един за общинския съветник, през който преминава преброителния процес, и един за организацията, поддържаща българските традиции, дружество Наша гора. Видимо тези компютри бяха крайно необходими и те се съгласиха. След тържествената част пренесоха компютрите и периферията до новата компютърна зала. Разбира се, със съдействието на местните хора. Провериха работоспособността им, но не можаха да инсталират напълно учебната зала, защото в стаята, предвидена за това, имаше само 2 контакта. Освен липсата на контакти, им направи впечатление, че няма осигурен достъп до интернет. След завършване на дейностите, членовете на сдружението бяха поканени дружеския разговор да продължи в местното кафене. Почерпиха ги предимно с продукти местно производство. Пуснаха им видеозаписи от празненства в селото с народни танци и носии. Беше им споделено, че много хора и държавници са минавали през селото и са обещавали различни неща, но след това никой не им е виждал очите. Оказа се, че не са вярвали, че някой ще дари компютри за нуждите на училището и това е причината за момента да не са платили за достъп до интернет. Това обяснява и припряността на заместник-посланника Асен Панчев по време на пътуването.
Просто хората не са вярвали, че идват. Оказа се, че дарението, което направиха, до момента е най-голямото в региона. Разделиха се като приятели с надежда за бъдещи срещи. Спуснаха се по познатият им вече каменист път сред чудесни планински гледки. Близо до Кукъс се разделиха и с заместник-посланника Асен Панчев. 2 седмици по-късно заместник-посланника ни изпрати видеоклип от профила на директора във Фейсбук с работещия вече компютърен кабинет с 14 компютъра, комуникационно оборудване и децата, които вече изучават компютърни науки, не само на хартия. На преброяването на населението в областта над 80% от живеещите в общината са се идентифицирали като българи. А какво следва? Обзавеждане на още 4 училища с компютърни кабинети, подпомагане с месечни такси за достъп до интернет на училищата, помощ с каквото можем за изучаването на български език, осигуряване на помагала за училище, подпомагане с обучения по различни теми според компетентността на членовете ни, общо грижа за образованието на едни прекрасни български деца, живеещи далеч от България и неизкушени от новите технологии.